Уважаема публика, към нас се приближава една група от 160 участника и това е групата на първи квартал град Симитли с ръководител Александър Балабанов. Най-малкият участник в групата е Димитър Виков на 2 години и 9 месеца. Групата ще представи обичая Василютен. Участниците в групата са пренамени предимно като бабугери и старци. Персонажи като Булга и Младушенец, Мечка и Мечкар също намират място в групата. Неразделна част от групата е и танцовият състав. Кукърската група е съставена предимно от наследници на преселилите се от село Тросково, които възраждат традицията в квартала и я поддържат до ден днешен. Всяка година на 1 януари групата спазва обичая сурба, като се събира и обикали из целия град, за да прогони злите духове. Десетки домакинства отварят широко своите врати, за да посрещат сурбакарите, които сурбакат семействата за здраве и берекет през новата година. Групата е участвала в множество фестивали на Симитли, където печели много-много награди, както за цялостно участие, така и за отделни атрактивни персонажи. През 2016 година кукерската група взема участие в заснемането на филма «България в 4 сезона». Добре дошли на първи квартал, град Симитли, а това са атрактивната група от старци. Една баба замества питка. Какво да ми дадеш? За много години си ми прави. Да се меси само хубаво. Да сме здрави, да сме живи, да има хляб на всяка трапеза. Чист той хляб. Баба Ристема. Или си баба Ристема? О, на колко години си баба Ристема? На 100. На 100? Ако още 100 идваш тук. Още 100. А чакай сега тук. Аха, подготвят за ритуала Василютен. Добре дошли, много сте красиви. Вие сте семейството, което ще посрещате с урмакарите. Който иска микрофона, ето ги старите баби. О, много, много силно се меси хляба в първи квартал и след малко ще стане страхотна баница. Аз лично много обичам персонажите на старците. Задава се една мощна танцова група. Добре дошли! Добре дошли! За много години, деревни са месец, бъдърната на нашия чурбачия, на същата бъдърчия, за мужини бъдърчия, за носи, за смъртната бъдърчия, за носи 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 Я предлагаю тебе.
вечера посрещане на Василио Ден. Благодарим ви, приятели!